Има приложение на Цурикоми Гоши, което обикновено се нарича Соде Цурикоми Гоши. Чрез повдигане на ръката на противника се нарушава баланса му. След това можете или да го хванете за началото на ръкава, или за средата на ръкава при лаките. Захващането на началото на ръкава понякога се извършва чрез изтласкване напред на противниковата ръка. Хвърлянето се изпълнява, щом той се върне и се опита със същата ръка да хване кимоното ви. Ето едно мощно Цурикоми Гоши, изпълнено от хабарери от Съветския съюз на турнира за купата Кано. На финала на световното първенство по джудо в лек категория, Ноба Юкисато печели с Соде Цурикоми Гоши. Демонстрация на Цурикоми Гоши от Ноготоши Хикаки на японския шампионат по джудо.